Здравейте всички, днес ще играем на Don't Press the Button. Това е Надяваме се видеото да ви хареса, ако ви хареса, абонирайте за канала. Да Сега започваме. Какво? Паркур. Борко ти защо спална там? Защото аз съм зомби. Как ти се? Защото мога да падна ли? Зомбитата спечелихме. През да бутон. Какво сега става? Вот. Убийца. Играем онази игра, къде винаги исках да играем. И на мен винаги синята пица. Аз цъкам бутона. Парзелка, Айде да си. нека много да ни даде. Там вас няма да ви даде. Така аз ще стана. Деси. Къде сме? Правилно сме. Аз съм права за дърва. Не. Бърко. Имаме го на главата. Това отивай си. Имаме го на главата. Защото тя ще имам. Вие вече няма войно на главата. Върху ако умреш, няма да имаш войно на главата. Ама искам да се позабавя. За да има повече лайка видеото. Просто защото сме. Аз го направих. Аз съм по-бързо от вас. Деси, ушите ти се върнаха. О, не! Камъните си зад нас! О, Боже ми! Ето на... Аз ви нямам първа. Направихме. Аз го натиснах. Аз искам да го изпия. Дай го да го изпия. Сега сме дебели. Искам по-тънка да съм. Сега съм още по-грозен. Трябва да умирам. Оля, аз съм толкова дебела. Аз съм още по-грозен. Мале толкова грозно изглежда малко. Видим, че Ти се си гибил. доста по-странно. Какво го прави? Искам да умра. Мога ли да направя? Добре, мога. Според мен ще е това. Те сега сигурно е това ще маснат. Значи, Гого не е тук. Аз го натиснах. Не, моля, не. Дай си натисни не. Натисни не. Да.
Не! Да. Ще ми замахне гумно. Не, пак съм нормален. Аз го натисна. И сега падаме. Так. Да. Някой е на живо, играем, че само един гледа. Хванаме видео и играем, че само един гледа. Пица! Pizza! Пицария! Искам една пица. Ау! Дайте! Играя. Любимата ми игра сега. Аз съм добра. Васко, Аз съм добра. Трябва да ги убива за тях, защото така няма къде да убия. Васко! Боже мой! Това ми е игра. Трябва да убия. Аз го взих този сама. Аз ще убия този сама сега, гледай. Аз мога да ги убия. Те са толкова лесни. Забър. Деси, отиди към Google! Деси! Ох, слава Богу. Натикам. Вие имате толкова Това ми е малко. любимото. Накъде се върти? Накъде се върти? Аз тази игра съм играла. Вие ще паднете съвсем. Деси, това. Знае. Не знам на къде. Не знам на къде. Аз го написам там. Трябва да... Деси, ти го намери. Деси го намери. Аз не знам къде имам място. Да, следим. Тук трябва да следим. Този не е магиосник да преблокира кашето. На същото място си е. Сега ако той е преблокирал направо, Yes! познах. Вие кое гласувахте? За първото. Лявото. Благодаря за монетата. Стотинката лети, аз съм магиосник. Нали вие познахте? Да, и ние го познахме. Какво ще стане? Не е честно, той е бърз стана. Как ме бил 100 метра? Той не бие някак от 100 метра. Ха-ха, стопет. Очаква го. Натискайте! Натискайте! Натискайте!
Чуеш, виж как го правя. Ще приближи микрофона. Аз е така си цъкам мишката. Пица! Абе! Ти удряш от 5 метра! Ти удряш от 5 метра! Какво? Ти удряш от 5 метра! Аз просто играх в такава игра. Поискам каска по ниво. Напитах точно от някакъв рандом звук на това видях, че съм гледал видео на Не виждам лойката на това. Добре, Освен че аз се спълнах близо до бутона. сега. Имам да бъде това, което мразите. Без пропускане. А защо толкова се спълна толкова близо? Толкова ли по толкова се спълна толкова близо? Идва. Не идва още. Още не е това. Хайде да това печеното. Yes. Пица. И се спълна точно там. И пак не натисна бутона. Пица! Аз попия толкова. Ау, това го мразя. Да го мразиш. Защото не хубаво го правя. А, Ето и ти го мразиш. не го мразя. Как? Аз го мразя най-много го правя. Пица! Как? Аз го мразя. Не трябва да го правя. Искам да го купа. Искам да го купа, що не... Искам толкова диаманти. О, не. Вас. Удрям вас по главата. Мразя го. О, това е любимата ми игра. Мая стана. Защото вие не искате да видите. Дай на мене! Не ми пипа колко има. Кой е? Деси. Борко, ти ядеш пица, аз пия сока. Ами Как аз виждаш? тази игра и без това я мразя. Вас. La bomba! La bomba! La bomba! Купете la bomba! То ми вижда, че си малко по-голем. А някой печели ли? Тук има ли някой, който не си печели? Или просто купа на бомба? Какво да направи бомбата от сайта печели? La bomba! Малко ти пусна бомбата към мен и аз паднах с нея. Добре, Super Idol, there's a bomb, don't bring me the timber you say. Аз го направих. Васко го направи някакси. Аз също бях след
Този път ще е безопасно. Аз мисля. Добре. Исках да се дам. Каква е тази картичка? Къде падна? Уха. Васко изчезва някъде. Аз го написах. Де си, любима? Де си без малене? Аз не мамя. Да, ти искаше да... Бамбая, бумбая, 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 бумбая. Това е невъзможно. Това е Човек невъзможно. са бумбая. Бумбая. Ой, цъкай. Що не ми даде да цъкна? Американска! Трябва ми американска. Всичките те умират една американска. Никой не я взе. Аз събрах всички. Но то дори не е година. Няма значение, на никой не му пука. Тичаме. Аз минавам на един път, защото мога. Аз цъкнах. Трябва да го натискаме много бързо. Давайте! Васко, давай, ти си много добър за това. Натискайте си мишката всичките. А той има ли време? Колко са сега? Аз Колко съм получихме? такива, нали? Тримата натиснахме 165 пъти. Той е направил 165. С тримата едновременно. А. Много добре. Марко, давай към Аз много прав играта. Аз знаеш ли какво си мисля? Играта е. Ето, като не се играе, го правиш. Като избягваш от Играя тез. всеки ден. Просто ти не виждаш. Това е ново. То никой не вижда ключовете, не знам. И аз ги виждам де си. Просто навсякъде са ключовете. Е, За коя е врат? за една трябваше. И не трябваше да отидеш надалече. Аз гледам тези, които вече падат. Стоп. Трябва да купя пати, че нищо не разбирам. Вълът пати и това става. Ако не разбираш, ще учи какво се случва. Не. Де си аз? Не. Де си е? Смадница. Де си ужасно? Не съм. Да, ужасно си. Просто не можеш да хващаш пати, като вълът. Аз. Аз съм си добра. Така, кое е сигурно на същото? Всеки не ги размислят. Сега... Де си майче? Ако това падне... Сега... I like singing. I like dancing. I like trains. trains.
Затова ме сгази. Пица, пица, пица. Pizza! Аз го цъкнах пак. Не знам защо винаги. Сега, как трябва да го правим? Защото никога не съм виждал как се става правилно. Аз съм виждал само... Това е Аз това, отвърнах заради Squid останалите Game пред тези. Yes! Добре, Лампата гледа. Кой не гледа? не знам. Ау! Трябва да направим. Това е... Знам тази игра. Играла съм я. Май беше хол. Виждаме. Yes. Защо ми искате ми бъгна, не знам. Ау! Red light, green light. Еки за мен. Ама сам, че с светопар купата тази не си гори. Опа. No one won! No one won. No one won. One won. Какво това? Искам да си купа I мъни. like dancing. I Искам да like си купа мъни. Купай, купай. То не ми... Искам повече диаманти тогава. Мразя това, аз умирам. Вие се трудете, аз ще си седа тук. Сега няма да купа почти. А ти съм убил ли ти седи? И аз. Не знам защо аз имам 36, ама имам. Борко. Отправи тук. Тук трябва тук да излиза. Аз виждам.
Кога ще приключи видеото? Скоро. Още преди да се излезе. Как ми бият скелт? Защо толкова бързо? What? Убих едно зомби, което къщо излезна и като го убих в точно в същия момент, още преди да изляза, излезе скелет от гроба. Маля колко умрели. И е наша. И кой печели? Да, Potion. Я да пием. Остана. Защото нищо Не не разбрах. стана на нас. И ако умреш, това ще влизаш. Как ти си зомби? Това беше същото в началото. Аз ще избягам. Дайте. Пчела. Пчела. Айде идвай тогава, докато изтече времето. 5, 4, 3, 2, 1. Айде, свърши. Оле, аз спъмнах от мапа. Нека тук да приключи видеото. Къде печелим диаманти? No! Yes! I did it! Pizza! I did it! Откъде bro. печелим диаманти в играта? Те се спомнват тука. О, Да. не! О, не! О, не! Аз тази игра ще забравя. Ти защо няма с това? Махай се, Деси! Махай се! Няма. Махай се! Няма. Махай се, Деси! Не трябва! И на мен си гънтя. Спри, Деси! Аз печеля. Не може да летиш, тук няма команда. I like dancing! I like trains. Значи това Деси. Какво да направя, че не съм си пуснала звука на играта? И аз ще говоря. Деси!
си има победител. Готово няма. А защо хора не гледат? Ами аз не виждам. Искат да видят дали сме смотани. Това май го знам. Да, знам. Sorry, I need to do this as well. Не, не да. You're dumb. Pizza. Where? I want pizza. Опа, без да искам да направи снимка. Колко ще проверя дали сме умни? Ям проверя, защото ти ме нарече така. Сега сме смотани. И хората са го чули, искат. Кой го е Искам да направил? видя какво ще стане на хората. Не искам какво стане, просто имаме време. От, какво случва? Какво? А? О, беше това. Мани е ударил шок. Hey, Vsauce, my Who are you? Who are you? Who are you? О, супер! Не, ще е дух! Ще е дух! Не, хора, не! Деси, ще умрем! И ще ни изхвърлят от сървъра! Аз що съм? Thank you. Сега сме още по-хубави. Сега сме умни. Васко, изяж си бомби. Малките деца са умни. Още варианта към платформите вие не ще направите. Айде вие правете съм толкова. Ари, ще свършваме ли? Аз да правим свършваме. О, следвам! Аз исках да умра, защото бях книга. Ще ви умен на силни. Слушай, ако без това. Една бомба върху бомба. Дано е също. Аз съм да приключим сега видеото. И тук приключи видеото. Хора, надяваме се да ви е харесало. Вие се